Проект InnoHubs, а именно иновативни центрове в ареала на европейските столици, е финансиран от програма Интерект 4C, която е част от цел 3 на кохезионната политика на Европейския съюз. Партньори в проекта са градове, които са сателити на европейски столици, а именно община Нака, която е сателитен град на Стокхолм, Швеция, община Беларуп, сателитен град на община Копенхаген в Дания, община Нордаун, която е сателитен град съответно на Белфаст, Северна Ирландия. Другите партньори са от Португалия, община Лоурес, сателитна на Лисабон, и последния партньор, това е община Гетафе, която е сателитен град на Мадрид в Испания. Всички тези градове са партньори в проекта заедно с нас и благодарение на този проект ние вече официално сме приети след заседание в Комитета на регионите в Брюксел от миналата година за членове на EdCities Network, а именно мрежа от градове в ареала на европейски столици. В случая говорим специално за проект InnoHubs. Основната цел на този проект е да се идентифицират добри практики за насърчаване на иновациите, на иновативното мислене, на насърчаване на предприемачеството и стимулиране на малки и среден бизнес. Такива практики вече са идентифицирани от всичките партньори. Всеки партньор оценява практиките на другите партньори. Практиките са квалифицирани в различни категории и в случая вече сме щастливи да покажем, че е публикуван наръчник на добрите практики за насърчаване на предприемачеството, иновациите и малки и среден бизнес. Този наръчник може да се види на сайта на община Перник и на официалния сайт, който е на самия проект. Като целта на тези практики е да се насърчи иновативността и предприемачеството в съответните общини. Следващата стъпка е да се направи така наречената roadmap, а именно пътна карта, която да покаже конкретно как определени практики, които за съответната община са най-подходящи, да бъдат приложени в тази община. Разбира се, това не би могло да се случи без подкрепата на Общинския съвет, без подкрепата на ръководството на общината и на всички политици, които могат да взимат политически решения. Така че за това сега ние сме подготвили специално интервю с представител на Общинския съвет, който ще даде своето мнение относно проекта, неговите идеи и начина на реализирането на тези идеи. Проектът InnoHubs е един много интересен проект. Той идва изключително на време в развитието на община Перник, тъй като по чудесен начин кореспондира с няколко други проекта, които община Перник реализира към настоящия момент и такива, които предстои да реализира, които са на фаза одобрение по две от оперативните програми. Единият от тях е свързан с създаването на бизнес парк на територията на община Перник в старата индустриална зона. Другият от тях е свързан с създаването на високотехнологичен парк в новата индустриална зона. И третият проект е свързан с планът за интегрирано развитие на община Перник. И трите проекта задължително изискват в себе си включване на компонента иновации и подкрепа на предприемачеството, тъй като за една страна като България, за една община като Перник, именно бъдещето е в развитието на малките и на средните предприятия. Независимо от факта, че в последните 4 години общинската политика беше насочена към създаване на инфраструктурна среда за развитие на бизнеса, все още липсва такава политика, която да е насочена към развитие на иновациите. И така, мнението на експертите и на голяма част от колегите, с които сме разговаряли, е, че именно този проект поставя в фокуса на вниманието един компонент, който е изключително необходим на нашата община, като такава с затихващи функции в областта на металургията. Това, което липсва в общината, е именно такава специална политика, насочена към развитие на иновациите. Това неминуемо изисква специален
орган и специален сектор, който да се занимава с развитието на такава политика. По-настоящем и в структурата на общинската администрация няма такова звено, което да работи с иновациите. В Общинският съвет, разбира се, има комисия, която се работи в сферата на икономическото развитие, инвестиционната политика и транспорта. Тя спокойно би могла да включи в себе си компонента иновации. Но мнението ми е, че е изключително важно да бъде създадено едно място, на което да се събират всички заинтересовани страни. Едно място, на което да могат да идват бизнеса, политиците и специалистите от администрацията и да обсъждат заедно бъдещото развитие на общината в сферата на предприемачеството и развитието на малките и на средните предприятия. И така си мисля, че проектът InnoHubs би могъл спокойно да постави в фокуса на вниманието създаването на един съвет за икономическо развитие и иновационна политика, в който съвет да консултира тези политики. По същият начин е необходимо и създаването на една неправителствена организация, въпреки че на територията на община Перник има две работещи такива. Едната от тях, Търговско-промишлената палата, е с национално представителна работодателска организация. Необходимо е нейното привличане в развитието на този сектор. Втората организация, която съществува дълги години, но е така с умерено затихващи функции, е регионалния бизнес център, който трябва да възобнови своята дейност и да работи в подкрепа на предприемачеството по-усилено, така че наистина и малките фирми да усетят неговата подкрепа. Наръчникът, който беше създаден по този проект, наръчник, който обединява в себе си най-добрите практики от 5 европейски държави, е един продукт, който е изключително полезен. Идеите, които се представят в него, които вече са реализирани в другите европейски страни, са нещо, което ние спокойно бихме могли да приложим и тук на територията на община Перник. Разбира се, у нас за част от тях, които биха могли да бъдат приложени, съобразявайки се със спецификата на нашата община. И аз считам, че колегите от Общинският съвет и експертите от администрацията, от които зависят тези процеси, ще подкрепят бъдещото реализиране на идеите по този проект. Като ръководител на проекта, особено ми е приятно, че идеите, които се реализират чрез него, намират подкрепа не само в обществеността на Перник, на неговите административни и политически структури, но и на държавно равнище. Това пролича особено на пресконференцията през месец септември, която я проведохме с участието на всичките ни партньори от останалите страни. Изказани бяха високи оценки към екипа от страна на Министерски съвет и Министерство на регионалното развитие и благоустрояването. Освен това, че тези оценки ни ласкаят като екип, те ни задължават да работим още по-целенасочено и професионално в работата си. Резултатите от дейността ни в България и отношенията ни с партньорите ни дават самочувствието на хора, които работят за просперитета на Перник, България и Обединена Европа. Основната идея, която се реализира чрез това, е размяната на добри практики и тя стои в основата на всички наши успехи.